Здравейте! Казвам се Иван Иванов от Топлофикация Враца. След началото на отоплителния сезон ще ви дам няколко съвети за пестене на топлинна енергия за отопление. За да се затопли ефикасно помещението, отоплителното тяло трябва да е с правилно изчислена инсталирана мощност спрямо кубатурата и да е поставена на подходящото място. Хладилници, фризери и други домакински електроуреди не трябва да се намират в близост до отоплителното тяло. Да се обърне внимание на завеси, мебели, решетки, други прегради, които водят до загуба на част от топлината. Това води до намаляване на ефикасността на отоплителното тяло и увеличава потреблението. При закупуване на отоплителни тела да се обърне внимание какъв тип радиатор се предпочита. Основно предимство на панелния радиатор е голямото специфично топлоотдаване, малкия обем на тялото, добра технологичност, от което се определя и по-ниската цена. При монтаж за предпазване от въздушни възглавници препоръчаме да се монтират обезвъздушители, да се инвестира в подмяна на врати, прозорци и топлоизолация като фактор за намаляване на потреблението на топлинна енергия. Това е условие за постигане на комфорт с по-малко разходи на топлинна енергия. Когато се проветрява, първо затворете вентила на радиатора и след това отворете широко прозореца за кратко време. 1 градус по-малко от температурата ще спести около 6% от топлинната енергия. Напълното затваряне на вентилите, когато в жилището няма никой, и рязкото им отваряне на максимална степен, когато хората се приберат вкъщи, води до прекалена консумация на топлинна енергия. Затова оставяйте вентилите на звездичка, когато не сте в жилището. Така стаята ще се затопли по-лесно и икономично, когато се върнете, отколкото ако е студена напълно. Температурите в спалните помещения през нощта може да бъде по-ниска, без да наруши комфорта на спящите и почиващите. За да избегнете преразход, използвайте конкретния радиатор само за помещението, за което е проектиран. По-важното е да използвате повече отоплителни тела на икономичен режим. За целта никога не оставяйте вентила на максимална позиция. Това ще увеличи рязко вашата сметка. И не на последно място искам да призова за подмяна на старите индивидуални разпределители. Новите с дистанционно отчитане гарантират точно и коректно разпределение, както и защита от манипулация по тях. За повече подробности посетете нашия YouTube канал.